погледнато заглавията, мониторинг, много хубаво звучи, значи има напредък. Защо за тази година, господин Миков, БСП не успя да се докаже като алтернатива на ГЕРБ? Доказа се като алтернатива в социалната сфера. Те не са усетили енергийните помощи. Те не са усетили и великденските и коледните добавки. Те се не усещат, ама като дойде Дянков, почват да вият като линейки хората. Госпожо Дончева, веднага да ни кажете какъв беше той оживен диалог с господин Миков на неговото тръгване, а вие почти му се скарахте. Не може да говорят от месеци наред как Първанов им взел. На едни избори избирателя гласува за който си иска и всеки е взел това, което е взел. Той не е взел на никой друг. Той е направо невинен, само че факта е, че тези 90 000 гласа бяха откъснати от левицата. Честито! Всеки гражданин има свободата да ни харесва или да не ни харесва. Да гласува за нас или да не гласува. В едни избори да гласува, в други да гласува за друг. И както хората в отношенията помежду си уважават правото на другите хора да ги харесват или не, така трябва да бъде и с Станишев и цялата банда в изпълнителното бюро. Банда? И когато кажеш... Изпълнителното бюро е банда според вас. Ами да. БСП вчера в няма нито какво да прави и в бяса на Станишев да заплашва Генчо с дървено ножче. Нали, единия пункт беше с задължителното гласуване. Опит е да се скръцне с зъби, като се каже, че той е за задължително гласуване. Само, че не се получи скръцане с зъби, е по-скоро писукане като мишок. Явно кораба Орешарски потъва и пъховете се разбягват. Това е нещото, което се случва в момента. ДПС не иска да потъне заедно с БСП. Без Делян Пеевски не можеш да назначиш никого в РВД, в строителното министерство, в Българската банка за развитие, в един куп други неща. И че Делян Пеевски е човека, който реално управлява и ДПС. Аз ви дам още един пример. Питате ли се, що още не е избран състав на Сметната палата? Да внесеме новост, както казва Бареков, новият политик. Защо не е избран състав на Сметна палата? Защо? Защото казва, че Делян Пеевски иска да пробута една служителка, която години наред е вкарвала информационния масив за интернет, включително неговите декларации, не със съдържанието, с което те са реално подадени. И затова журналистическите разследвания, които са върху интернета, не могат да стигнат до това как този човек е собственик на вестниците си, всъщност по интернет не е. Няма невъзможно, както казваше моят приятел Франк Лойд Райт.